За разлика от повечето физически скрабове, за които казвам, че са вредни, стимулиране на колагена, всичките концентрации на Здравейте и добре дошли! Отново сме в поредицата за доказаните факти в козметиката. Киселините са едни от най-използваните активни съставки в съвременната козметика, но техният ефект зависи от химичната им структура, концентрацията им и начина на приложение. Аз съм Елизабет Паскалева, козметичен технолог, и днес ще анализираме как действат хиалуроновата киселина, салициловата, гликоловата, млечната и азелаиновата киселина. Хиалуроновата киселина е естествен за организма полизахарид, който хидратира кожата, свързвайки водата до 1000 пъти над теглото си. В козметиката тя се извлича основно чрез микробиологична ферментация на бактерии, осигурявайки висока чистота на продукта. Действа като образува хидратиращ филм, изглажда фините линии, стимулира колагена и подобрява еластичността на кожата. Какво всъщност представлява тя? Хиалуроновата киселина изглажда междуклетъчното пространство на бозайниците. Тя се намира в големи количества в кожата, като основната ѝ функция е поддържане на тъканите влажни и еластични. Как се извлича за козметиката? Микробиологична ферментация. Повечето козметични продукти ползват хиалуронова киселина, получена чрез бактериална ферментация в биореактори. Този метод е етичен, безопасен и произвежда високо чист продукт, без да е от животински произход. Животински източници, това е много остарял метод, преди се извлича от петлови гребени, което често водеше до алергични реакции. Начин на въздействие върху кожата, това е дълбока хидратация. Действа като гъба, която привлича и задържа водната молекула в дермата и епидермиса. Образува защитен филм. Нанесена локално, образува лек филм, който предотвратява загубата на влага. Запълване, увеличава обема на кожата, изглаждайки фините линии, бръчки, както намалява дълбочината до 40%. Еластичност и регенерация на кожата стимулира производството на колаген и еластин, повишавайки еластичността на кожата с до 50%. Противовъзпалително действие, успокоява раздразненията и помага при зачервяване. Следващата киселина в списъка, това е салициловата киселина. Тя е широко разпространена на пазара в продуктите за грижа за кожата поради своите противовъзпалителни и антибактериални свойства. В природата тя се открива в растенията и кората от върба, като за първи път е използвана от бяла върба, откъдето произлиза и името. Салициловата киселина има ексфолиращо действие за кожата. Тя е бета-хидроксикарбоксилна киселина. Нейните соли и естери се наричат с общо наименование. Ацетилсалициловата киселина или аспиринът се получават при естерификацията на салициловата с оцетната киселина. Затова можем да кажем, че има широко приложение. В козметиката салициловата киселина е често срещана в кремовете за лице, пилинг, маски, тоници и дори някои шампуани, тъй като има ексфолиращо действие. Липидната разтворимост на салициловата киселина и помага да проникне в дълбоките слоеве на кожата. Салициловата киселина работи най-добре в борбата с черните и белите точки на лицето, но някои я препоръчват при хиперпигментация, лека розацея и дори кератозис пиларис или така наречената гъша кожа по тялото, която се получава, когато се натрупват кератин в косвените фоликули. Пъпките, черните точки и белите точки по лицето се получават, когато порите се запушат от мъртви кожни клетки. И себум. Себумът е специфичен мастен секрет, който предпазва кожата от прекомерното навлизане или загуба на вода. Но при хората с по-мазни кожи секрецията на себум е по-голяма. Затова и този тип кожа е по-склонна към поява на акне. Салициловата киселина прониква в кожата и разтваря мъртвите клетки, като почиства порите. Редовната употреба на салицилова киселина води до по-равен и чист тен на кожата. Салициловата киселина също така има регенериращи свойства, като допринася за обновяване на клетките, което насърчава продукцията на колаген и с това спомага намаляването на бръчките и фините линии. Ежедневното използване на салицилова киселина в концентрация до 2% е напълно безопасно, но е възможно появата на странични ефекти в зависимост от типа кожа на човека. Концентрацията и формата, под която се използва киселината, също оказват влияние.
Потенциалните странични ефекти включват сърбеж, зачервяване, изсушаване и лющене на кожата, както и парене. За да се избегнат тези нежелани ефекти, дерматолозите препоръчват при първоначалната употреба на продукта с салицилова киселина да се нанесе на малък участък от кожата, за да се види как тя реагира на съставките. За предотвратяване на изсушаването на кожата се използват хидратиращи кремове, а лятото се добави слънцезащита абсолютно задължително, понеже кожата става чувствителна към UV лъчите. Третата киселина, която ще разгледаме, това е гликоловата киселина. Гликоловата киселина е най-малката алфа-хидроксикиселина, извличана основно от захарна тръстика, известна с способността си да прониква дълбоко в кожата. Тя действа като мощен ексфолиант, който разгражда връзките между мъртвите клетки, стимулира колагена и хидратира, подобрява текстурата, бръчките и пигментацията. Какво е гликоловата киселина? Произхода е натурална гликолова киселина, извличана от захарна тръстика, цвекло или гроздие. Структурата има най-малката молекулна маса, която й позволява да проникне най-дълбоко и най-бързо в епидермиса. Химически ексфолира, стимулира клетъчното обновяване, засилва производството на колаген и хиалуронова киселина. Въпреки че се намира в природата, гликоловата киселина за козметиката често се получава чрез екстракция. Извлича се от захарна тръстика. Синтез по-често се произвежда химически, например реакция между формалдехид и синтез на газ, за получаване на по-чиста форма, подходяща за козметични формули. Начин на действие върху кожата: тя ексфолира, разхлабва липилото, което държи мъртвите клетки върху кожата, позволявайки им да се отстранят лесно. Дълбокото проникване, поради малкия си размер на молекулата, тя действа не само на повърхността, но и в дълбоките слоеве за разлика от повечето физически скрабове, за които казвам, че са вредни. Стимулиране на колагена. Всичките концентрации насърчават стимулацията на колаген. В козметиката тя най-често се влага между 10 и 15% в тонери, серуми, кремове, както и продукти за почистване. Професионалният пилинг е между 20 и 70%, което е изключително висок и е редно да се прави само професионалист, а не вкъщи. Следващата киселина е млечната киселина, моята любима, алфа-хидроксикиселината, получена предимно чрез ферментация на захарна тръстика, царевица или цвекло. В козметиката действа като нежен ексфолиант и увлажнител, премахвайки мъртвите клетки, стимулирайки обновяването на кожата и подобрявайки нейната хидратация. Обикновено в концентрация под 10%, натуралната алфа-хидроксикиселина е водорастворима с много нежно действие върху кожата в сравнение с другите киселини. Тя се получава чрез ферментация, главно чрез бактериална ферментация на въглехидратните източници, като захарна тръстика, царевица, цвекло или млечни продукти. Начина на действие в козметиката: химически ексфолиант, разгражда връзките между мъртвите клетки на повърхността на епидермиса, улеснява тяхното отстраняване. Дълбока хидратация, действа като увлажнител, привличайки водата в кожата и подобрявайки нивата на естествения увлажняващ фактор. Помага за подобряването здравето на кожата, като може да се използва и при акне. Важни съвети при употреба: препоръчва се тест за поносимост преди употреба на продукта, задължително продукти със слънцезащитен фактор, тъй като кожата става по-чувствителна към UV лъчите. Следващата киселина и последна е азелаиновата киселина. Е скритият диамант на козметичните продукти за грижа за кожата, за лице. Азелаиновата киселина е в клас лекарства, наречени дикарбоксилни киселини. Тя има мултифункционално приложение, помагайки на потребителите да се справят с акне и розацея. Плюсът на тази киселина е, че може да се използва от бременни жени, за разлика от ретинола. Продуктите, които имат в състава си азелаинова киселина, могат да бъдат под формата на гел, пяна или други, или например крем, като концентрацията варира между 15 и 20%. Дори с продукти с по-малки концентрации се забелязва промени в кожата. Под формата на гел и пяна киселините се използват за намаляване зачервяването и подуването, предизвикано от розацеята, например. Не случайно тази азелаинова киселина е рекламирана като
изсветляваща съставка, тъй като дори концентрации от 5 до 10 са достатъчни да помогнат при хиперпигментация, мелазма и белези от акне. Азелоиновата киселина може да помогне в лечението на акне, като засилва обновяването на кожните клетки. За да поддържа порите чисти, убива бактериите, които водят до пъпки и намалява възпалението, показват изследванията. Когато хората оценяват подобренията на акнето си при използване на различни локални средства, изследванията показват, че азелоиновата киселина може да е по-малко ефективна от бензол-пероксида, но също така е ефективна за изчистване на акне, колкото от ретиноидите. Въпреки това в дерматологична практика азелоиновата киселина не е терапия от първа линия за акне, освен в случаите на бременност. Азелоиновата киселина е безопасна и подходяща дори за чувствителната кожа, но все още има потенциал за раздразнения. Въпреки че азелоиновата киселина е подходяща за чувствителни видове кожа и се използва при лечение на розацея, съставката е ексфолиант за кожата и може да я изсуши и раздразни. Трябва да се ограничи потенциалното раздразнение чрез бавно увеличаване на употребата, като се прилага само на количества с размера на грахово зърно върху кожата и да не се въвежда азелоинова киселина, докато се използват други активни съставки, като ретиноиди, по същото време. Има ограничени доказателства, че азелоиновата киселина подобрява симптомите на псориазис. Въпреки че са необходими повече изследвания, при псориазиса е препоръчително да се направят консултация с дерматолог преди локалното й приложение. Тук говорим за козметика с факти, не за страхове. Аз съм Елизабет Паскалева и ако харесате това, което правя, абонирайте се. До нови срещи!